Вадя третия телефон, за да мога да покажа как се работи с два телефона едновременно. Значи първия пуска, втория търси. И нищо сложно няма авто. Подготвил съм сега Bonfunk. След доктор Алба съм го подготвил него. След той търсят друго и така. Просто това са едни улеснения, които аз предпочитам да си ги правя. Защото до преди години аз съм работил само на един телефон и компютър, миксер и нищо повече. Но когато тест неща ги няма при мен и съм някъде в Балкана, просто предпочитам да действам по друг начин. Това е което мога да кажа.